Здравейте, аз съм Ваня Лозанова, това е Зона Здраве. Честит месец юни. Нито един месец друг в годината не започва в деня, в който започва месец юни. Това може да го проверите. Само юни започва в сряда. Днес обаче е четвъртък и честитим и 2 юни. Повод за темата ни днешна предполага обаче да се върна малко в месец май. Ще го направя буквално, ще го изчета като бланк и е свързано с националната информационна и скринингова кампания «Хипотироидизъм. Да свалим маската пред причините и симптомите». Това като кампания се проведе в България, а инициативата, тя е по повод Международната тироидна седмица, 25-31 май, седмица на заболяванията на щитовидната жлеза. Инициативите се организират от Националната пациентска организация, Сдружение на засегнатите от заболявания на щитовидната жлеза. В много градове в България, включваме в Стара Загора, естествено с голямо удоволствие, се разпространиха листовки с информация за заболяванията на щитовидната жлеза, с препоръки и с безплатни ехографски прегледи. И не само тези активности, разбира се, но каквото и да означава разпространението на листовките, естествено е един малък отрязък, една малка възможност за това да разберем повече за тези заболявания, колко са, кои са най-разпространените. Гостът ми в студиото е специалист-ендокринолог и казвам с удоволствие добре дошъл на доктор Росен Рашков. Драга среща! Радвам се, че сте тук. За първи път няма да е последен. Дано да ви звучи това добре. Добър ден на вас и на вашите зрители. Както казахте, за пореден път се проведе Националната тироидна седмица, като тая година бе насочена към заболяване на щитовидната жлеза, протичащи с нейна намалена функция. Но всъщност смисълът на тия дни, провеждани за пореден път, е чрез информационни кампании да има интерес сред населението, като да им се даде възможност да направят едно скринингово търсещ преглед и евентуално да се установят поне като изглед има или няма състояние, които биха могли да бъдат свързани с нарушение функцията на щитовидната жлеза. В този смисъл, като състояние и заболяване, те са твърде често. Заболяванията на щитовидната жлеза имате предвид, че са твърде чести. Да. Увеличават ли се последните години на всичко отгоре? Бих казал, че се повишава качеството и достъпността до диагностика, а оттам и като абсолютна бройка те се увеличават. Но не бих казал и не мога да кажа дали това е така и как е било преди 30 години. Тъй като спомням си преди 1-2 десетилетия хормоналните изследвания бяха свързани с пътувания на пациенти, чакания, изчакване на резултати, събиране на кръвни проби, докато това сега понякога става и само за няколко часа. А от друга страна, широко навлизане на диагностичния ултразвук или това, което ние знаем като ехографско изследване, населението, това пък е свръхшироко застъпено и достъпно на съвсем ниска цена, а с висока информативна стойност. Да. Та в смисълът на това, което ви казваме, че сега сред населението се среща немалък процент болести и други състояния, както аз би ги нарекал, които биха могли да бъдат рано диагностицирани и съответно коригирани съвсем успешно. За радост. 910-290 е телефонът, така ще е. 910-290 е телефонът за зрители. Ако желаете да си зададете въпросите към доктор Росен Рашков, специалист-ендокринолог, по повод заболяванията на щитовидната жлеза, ние сега ще започнем оттам. Предлагам. Приема се. Да. Да видим една анимация, да поговорим за самата щитовидна жлеза, малко да ориентираме, след което ще се спрем на най-честите заболявания на щитовидната жлеза. Ето, гледаме на монитора, вие също го виждате. Кажете ни нещо за това, което виждаме. Разположена е... Къде и колко е голяма, може би да кажем? Тя е малък орган. Поради приликата си с щит е наречена и по този начин щитовидна жлеза. Като
Жлеза всъщност означава орган, който отделя вещества, наречени хормони, тъй като те действат на разстояние и поради това попада в жлезист орган от органите на ендокринната система. Отделяйки тия вещества, така ще ги наричам, за да е по-лесно и за зрителите, те изпълняват своя биологична функция в организма. Участват, най-общо казано, в почти всички процеси, извършващи се в организма, и тя има основна роля за регулация на топлообмяната, липидната обмяна, участва в въглехидратната обмяна. Накратко, участва във всички жизнени процеси на организма. И поради това, че към нея има изисквания, които нашият организъм поставя, а той пък е зависим от условията на околната среда, жлезата променя много често производството на тия вещества, които, както казах, се наричат хормони. Има ежедневен циркаден ритъм, т.е. има си биологичен ритъм, има си и годишен ритъм. Както казах, влияе си от факторите на външната среда. Добре, аз когато реших да търся информация за това по повод темата и поканата, която направих към вас, се спрях първо на няколко интервюта с ваши колеги. Ще ви кажа тези, които ми направиха впечатление като анонси, като заглавия. Едното от които беше: всеки четвърти има възли на щитовидната жлеза. Другото беше: щитовидната жлеза влияе на абсолютно всички органи в човешкото тяло. Следващото: от щитовидната жлеза зависят много функции на организма. Другото заглавие беше: малката жлеза, която създава големи проблеми. Няма процес, в който хормоните на щитовидната жлеза да не се включват. Да, както преди малко. Да. Казах и сега бих резюмирал, тъй като организмът е едно цяло. И за да стане още по-ясно, нека да разделим и след което обединим промените в жлезата на две. Добре. Едните. Нека да ги наречем и промени във функцията. Тоест, доколко тя образува нейните вещества, хормони. Така. Една малка скоба за зрителите. Нека да не бъркат щитовидните хормони въобще с понятието хормони. Тъй като се срещаме ежедневно в практиката, много от тях се страхуват и казват: аз не искам да приемам хормони, тъй като те ги свързват основно с половите. Та да се върнем на щитовидната жлеза. Промени в нейната функция. Работи повече, повишена функция, така, или работи по-малко, понижена функция. Това така са двете основни състояния. От друга страна, промени в структурата на органа, който вероятно ще видим след малко, както сега видяхме на макет и като ехографско изображение. Като промените в структурата, това означава, че той не е съвсем такъв, какъвто би трябвало да бъде. Тоест, отделни негови участъци се развиват по различен начин. Имат различен растежен потенциал, под различни влияния, и образуват зони в органа, които изглеждат по-различно от това, което би следвало да изглеждат. Или това е гражданствено наречено и широко застъпено и познато като понятие възли. Нали? Това не е никакъв възел, а това е променен участък от органа. И той може да работи повече, да излезе извън контрол този участък, но най-често си работи нормално, така както цялата жлеза си работи и е под контрол. Като от тук нататък тия възли, вече ще се спрем на тях, тъй като съм сигурен, че това интересува много хора. Да, има гражданственост, точно както казахте. Да. Пак ще го разграничим. Промяна в функцията, т.е. точно за тези вещества, които вие говорите, няма да ги наричаме хормони. И дори хормони, да е ясно, че са щитовидната. И промяна в структурата, което предполага промени в самата жлеза. Да. Ехографски можем да видим това като промени. Всъщност, колеги, можем ли да видим промените? Пускаме ги. Междувременно да погледнем и да кажете за промяната в структурите. Да.
Ето виждаме на монитора. Да, това е. Да, ето това е чудесно се вижда. Характерен ехографски образ, където се виждат левият, десният дял на жлезата. Посредата е това, с което дишаме, трахеята, а в страни това, което се вижда, като кръгчета тъмни, това са двете сънни артерии от двете страни на жлезата. Органът е на много деликатно място разположен. Това пък е кръвоснабдяването на органа, част от него. И до тук се спряхме само на огнишните образования, т.е. те наречените възли. Доста често има и въобще промени в органа, или това са наречени дифузни промени, т.е. навсякъде има промени, без това да означава, че органът не работи и че има нещо страшно много нередно. Това подлежи на прецизна диагностика и оттам нататък на съответното адекватно поведение към него. Тоест, най-общо имаме навсякъде промени, това са дифузните промени, те не са рядко и не са страшни. Имаме и огнишни промени, възли. Така. Аз идвам на преглед. Да. Откъде започваме? Стана ясно, че аз може да имам нарушена функция, но структурно, или не знам дали съм разбрала вярно, но структурно жлезата да изглежда прекрасно. Възможно е и обратното. Или има по-често, ли случаи? По-често. По-често промените, морфологичните, структурните промени са на лице обикновено. Когато има изменение функционални, когато, на лице ли са структурни промени? Да, най-често да. Но наличието на структурни промени не винаги означава, че има и нарушена функция. Те могат да предшестват това, това заостря вниманието на пациента и на човека съответно, и той знае, че трябва да се проследява периодично, за да може в момента, в който се явят отклонения в функцията, съответно и да има необходимото поведение. Така, един от въпросите, които съм ви подготвила, тъй като и за възлите става дума, има ли непалпируеми възли? Да, всичко зависи от тяхната големина. Както се разбрахме, това са промени, които са огнишни, възловидни. Зависейки от големината и от това къде са разположени, ако са повърхностно под капсулата, те често пъти се виждат. И съответно пациентът сам си ги забелязва. При гримиране, мъже при бръснене или най-често също близките им, и насочват тяхното внимание, че има някаква промяна в областта на шията. Но нерядко и особено при по-малки зони, които са разположени срединно в органа, те не могат да се пипнат. Както казахте, да. Палпация значи пипане. Да. По-голямата част от възлите доброкачествени ли са? За щастие, да. Тоест, пак за да стане ясно, под злокачествени разбираме, да не се страхуват и зрителите, карцином на щитовидната жлеза. За щастие, по-голямата част от възлите са доброкачествени. Като тук въпросът се поставя не само, вероятно, тук, а в света. Има ли белези на злокачественост? Затова също малка скоба. Широко познато сред нас е топли и студени възли. Така. Това като понятие е също е актуално, но това е от миналото. В смисъл, когато не е имало ехографски прегледи, е правено специализирано така нареченото сцинтиграфско изследване на щитовидната жлеза. Радиоизотоп се натрупва в нея. В зависимост от това как работи тя и променените зони, евентуалните променени зони, ако той се натрупва равно с останалата част или в по-голяма част в променената зона, във възела, това се нарича топъл възел. Ако се натрупва само във възела, това се нарича горещ възел. Това е от миналото останало и сега съществува като понятие. Синтиграфия, която се прави с изотоп. Да, да. Така. Зони, в които не се натрупва радиоизотопа, гражданствено е останало нарицателно студени зони или студени възли. Но не винаги това, което сме наблюдавали и сега наблюдаваме от 80-те и 90-те години, има си живи хора с множество синтиграфии, не винаги под студена зона се разбира студен възел. И това след 90-те години се знае. И тук отиваме до много интересното понятие тиреоидит на Хашимото. Той протича без възли,
но жлезата не работи така, както трябва. И нерядко в част от нея се изобразяват такива зони без натрупване, тия студени зони. И има много хора, оперирани до около средата на 90-те години, което сега се счита, че не е било винаги нужно. Но споменавам това, тъй като знам пък, че това име изключително много вълнува хора. Да, да, така е. Да. Операцията какво всъщност представлява? Оперативно се отстранява самия възел, изменението, така ли? Зависимост от неговият размер. И зависимост от това, нерядко има и няколко изменения. Тоест, много възлести гуши. Тук пък да кажем това. Какво означава гуша? Аз имам гуша, както и някои казват, външна, вътрешна. Това пак е едно сборно понятие, понеже е в областта на шията. Няма как да се каже, вие имате увеличена щитовидна жлеза и в миналото се е казвало, вие имате гуша. Тоест, изпъкване в обла... Заради визуалния ефект. Да, да, да. Не, че нещо друго означава. Ако има нужда от операция, преценя се нейния обем. Ако е единична, единична зона, може да се премахне само тя. Тоест, целта е да бъде органно съхраняваща. Но ако има множество изменения, това също се среща и от двете страни на жлезата. По-скоро мисля, че опитният и опитните хирурзи прибягват до по-радикално, по-крайна намеса, т.е. е по-добре да се отстрани органа, отколкото замислете се, може би ви, може би и които гледат, колко от вас имат познати, които казват, мене ме оперираха и след това пак порасна. Или пък след това се наложи втора операция. Това е нерядко, тъй като, както казах в началото, на самия човек жлезата реагира под влияние на растежни фактори по-различно, отколкото би следвало да реагира. Които растежни фактори си работят и независимо от оперативното... Да, да. Би могло да се стигне до така наречената повторна поява или рецидив. А също нерядко има малко изменение от едната страна, не се примахне по време на първата операция и то си порасне отново. Така, междувременно 2-3 въпроса ми излязоха. Сцинтиграфията днес кога се прави? Тя си е също метод на избор, въобще не е за изхвърляне, има си своето място. Когато има възли, при които има известно съмнение, преди малко исках да се отклоня, има ли белези на злокачественост? Тоест това вълнува всеки човек, който, да, при който се установи това. Такива световни критерии, унифицирани и утвърдени, няма. Има косвенни белези, преки и косвени, но никой не може да каже. Както казвам, понякога и на моите пациенти, ако в момента дори да си Ангела Меркел, няма кой да ти каже, виж какво, това е рак. Или пък не, 100% е абсолютно всичко нормално. По-скоро за доброкачествените изменения, би могъл човек с опита си до някъде интуицията да подскаже, това все пак е добре. Нека да го видим пак след няколко месеца. При злокачествените също са преки и косвени белези, но такива 100%-ови няма. Просто да си кажа, ето това трябва да се махне веднага. Натежават някои неща, някои белези, няма да отекчаваме зрителите. И затова при съмнение, при наличие на възел, стигнахме до сцинтиграфията. Да. Тя има своето място. Ако дойде студена зоната, това все пак по подкрепя. Тоест, просто казано, тая зона и без това не работи добре. Щом не работи добре, тя няма качеството на щитовидна клетка, на щитовидна тъкан, вече. Щом го няма, тя значи е променена. А пък щом е променена, там нещо може да се крие. Тоест, нещо неприятно. И тук правя връзка с това, което пък сега навлиза, не сега, десетилетия назад, и е достъпно и при нас, това е тънкоиглената биопсия. Тоест, виждат се тия зони или зона, по ехографски контрол се прави няколко секундна, лека, като инжекция, така. Пункция, това, което остане в кухинката на иглата, така да кажа, се гледа под микроскоп и се вижда и се казва, госпожо, господине, тук има клетки, които са нормални. Или има клетки, които са доста съмнителни. Или направо, виж какво, това си е карцином. Да. Като стана дума за кухина, пък направих препратката първо на ум за кистите, които като правило са кухина пълна с течност. Точно. В случая разликата
То всъщност разлика, каква разлика? Ясно е, че има такава, ама доста да голяма кажем, какво ехографска. Означава, да, какво да. Означава и киста. Срещат се, да, точно го определихте, изпълнена с течност кухина. Много често тая течност е кръв, т.е. получил се кръвоизлив. При кашлица, дигане на тежко, но има такава склонност да стане, не при всеки се получава, тогава има доста ясни ехографски разграничителни белези, че това, което се наблюдава, е течност. Те са съвсем ясни, наблюдава се това нещо. Нерядко обаче в кухината си има също и тъкан. Не винаги е като един мехур, изпълнен само с течност. Каква е еволюцията? Обикновено, постепенно намаляват своите размери, изчезват понякога, загубват се завинаги. Ако е много голяма, не ми се е налагало почти никога да се прибягва и да се насочват за пункция и за евакуация, за изтегляне на течността. Почти не се е налагал. Има го като метод на терапия, след което се вкарва високо концентриран спиртен разтвор с цел да се един вид да зарасне там. Противоречиви са резултатите. Да, много ясно обяснявате. Аз обещах на колегата Желязко Динев, той едва ли е обезпокоен, ама и едва ли помни, но все пак аз се държа на думата да го успокоим за това поради факта, че мъжете боледуват по-рядко. По-рядко. Да. Да. Да направим някакъв аргумент, да кажем защо. Ами, може би най-приемливото обяснение е разликата и повлияването на двата индивида, и мъже и жената, от половите хормони. При жената те влияят по един начин, при мъжът по друг. Всеки, и мъже и жената, имат и женски и мъжки полови хормони. Да. Като вероятно и под тяхно въздействие, 4 пъти по-често заболяванията и състоянията с засягане на щитовидната жлеза са по-чести при жени. Но за това пък е интересно, това, което аз наблюдавам и споделям с колеги, то пък видели възел при мъже, който да не е толкова така приятно изглеждаш, пък ме насочва. Рядко е, много е рядко, но много по-често ги съветвам за операция, мъжете. Знам дали схванахте. Да, при тях е по-рядко, но тогава пък се гледа с по-заострено внимание. Така, перфектно го изразихте. Добре, покрай статия също за фитнес, за повишаване на теглото и хормоналната регулация, да кажете как влияе това и на теглото. Промяната в хормоните как влияе на теглото? Да, теоретично и на практика, по-често щитовидната жлеза работи по-малко, обикновено. Сега се открива много рано. Така. Понятието, наименованието е интересно, на болестта. Смесени оттоци, значи, микс едем. Това в съвремието е много рядко. Трябва да е страшно запуснат случай, който не си обърнал внимание с месеци и с години. То е толкова много да не работи тая жлеза, че чак да се стигне до задръжка на течности. Оттам на вашият въпрос. Обикновено намалената функция на жлезата протича с увеличаване на теглото, защото се забавя метаболизма. Или това, което съм сигурен, че ще запомнят сега тия, които слушат, както и вие, намалената функция на жлезата се сравнява за мен свръхудачно с това е модел на остаряване. Ако сега човек е на, да кажем, на 50 години, а жлезата му не работи, то метаболизмът му е като на 70 годишен човек. Това е модел на остаряване. Ако не бъде правилно или той не пожелай да се компенсира неговото състояние, той си остарява страшно бързо. Увеличава се теглото, да. Като обаче при повишена функция, пък единят от симптомите е рязко и значимо отслабване. Поради така. Това пък, че се отделя страшно много хормони, засилва се метаболизма, като не знам дали добре ще направя една вметка, но преди, в миналото, явно или тайно, ползваха щитовидни хормони за отслабване. И в центровите за отслабване. Да, което не е редно да се прави. Човек сам си прави интоксикация с тях. Повишената функция се нарича тиреотоксикоза. Отравени от щитовидни хормони. И тук не става дума за доза. Тоест, тука това си влияе така. Еми така влияе. Ако при мен, да речем, са нормално количество, аз си внасям отвънка, постепенно те всяко стават... Всяко внесено количество е токсикоза. Еми, когато стане критично. Но другото, което когато хормоните са в норма,
с вмешателство отвън. Имало е нарушение на функцията, но тя в към момента е компенсирана. Тогава пък, казвам го основно пък за пациентките, те постоянно свързват промяната в килограмите си нагоре с жлезата. Когато тя е в нормално хормонално състояние, ги съветвам, оставете я тази жлеза на мира. Промяната в килограмите се дължат на други фактори, които са навсякъде около нас. Ядени, обездвижвани, висококалорични храни. Та, влияе на теглото, но когато е в патологични отклонения. Ако не работи, се напълнява, т.е. задържат се течности, ако работи повишено, пък се отслабва. Да. За диагностичен алгоритъм, ако говорим, въпреки че намесихме и ехографията, и сцинтиграфията, и изследването на хормоните, можем ли все пак да направим такъв алгоритъм? Да, можем. Вие го изброихте. Моят апел е и разговор с пациентите. Това, което забравих. Покрай наличието на ехография и биопсии, с пациентите почти не се разговаря. Не само за щитовидни жлези, а за каквито и да са те. Да. Като индивиди и като хора. Това е отделен въпрос. Значи, разговор, преглед, има все пак нещо, което може да те насочи, но това са при явни и големи хормонални отклонения, след което ехография прави се за няколко минути. Стойността е много голяма, тая, която дава, като насока на мислене. Хормонално изследване, т.е. кръвна проба прави се, както ви казах, в рамките на денят обикновено, вече излиза. Сега може би някой ще попита какво значи ТСХ, Т3, Т4. Да. Това са си хормоните. Но останало от миналото, на мене ми пуснаха ТСХ, ма няма Т3, Т4. Това е от миналото. От доста години се работи по така наречената ултрасензитивна методика. Не е необходимо целият хормонален панел да бъде правен веднага. Има си приета стратегия. Първо се прави ултрасензитивно щитовидно стимулиращ хормон ТСХ, което се нарича. Ако той има отклонение, това е основният регулатор, тогава се прибягва и по-нататък. Та стигнахме до хормоналния анализ. При промени възловидни, споменах ви за биопсия и сцинтиграфия и се взема едно комплексно решение. Перфектно. Препоръка. Американското дружество ни казва, що на нас, на американците сигурно казва... Казва на целия свят. Казва на целия свят. Те за много неща сега точно казват така. На целия свят, затова се приема. Да. Да, че трябва да се проверяваме веднъж годишно, трябва да се изследваме веднъж годишно. Профилактичен преглед, така наречен. Това те си го ние казват. Ние какво казваме? Да. При тях, аз съм чел техни анализи и препоръки. Всичко почива на базата честота, икономическа ефективност и така нататък. Оттам пресичат тия препоръки. Сега, Европа е също с много силна школа по тиреоидология. Доминират, нали, в миналото френска школа, англосаксонска школа. България и до сега, твърдя, приема най-доброто, което съществува. Тоест? При нас, да, като препоръки, като консенсуси на Българското ендокринно дружество. Те са изцяло взаимствани от там. Тоест, когато разговарям с пациент, за някои неща му казвам, тия неща не защото аз си ги мисля или някой от съседната стая, а така е прието. А какво ще реши той, е негов проблем. И тук едно пак отклонение. Широко застъпено е четенето в интернет, сайтови, на ТОС, на ОНЕ. Не винаги всичко е коректно. Меко да. Казано вътре. Не е авторитет, да. Да. Пак да се върнем на Хашимото. Когато 1912 година, това е японец, бил е в Европа. Чел съм и за Виена, чел съм и за Германия, Долна Саксония. Едва ли той е знаел колко известно ще стане неговото име и колко хора ще плаши. Те като го чуят, почнем да бе оставете японец, така се казва. Ако беше друг, се казва Иванов. Та човека в 912 година е забелязал някои промени. Той не е работил това. Забелязал е някои промени и е описал за първи път това широко заболяване до сега тироидита на Хашимото. Добре, какво имате предвид, че страшно звучи Хашимото? Да, много се плашат херакири. От името. Да, а когато не знаят това име, а знаят, че имат намалена функция на жлезата, като че не са звучи. По-спокойни. Вярно е, по-иначе да. Звучи. Да.
Съгласна съм. И пак, докато говорите, много неща искам да питам. Любопитен случай от вашата практика съм си писала. Държа на това да ми кажете данни някакви, ако имате за... Има. Има ли? Данни. Да, данни. Данните в България, каквито има, са като световни. Ага. Общо взето. Както казах, аз може би не приемам, че всеки четвърти, а всеки пети има възел, щитовидната жлеза. От тях пък, около, от тия, които са засегнати, говоря, около 5% са злокачествените лези, злокачествените промени. Интересни случаи, обикновено при насочено мислене, лесно се доказва повишената или понижена функция, по-предизвикателни случаи са на по-достото възпаление на щитовидната жлеза. Субакутният тиреоидит, то е наречен и заболяване хамелеон, може да се обиколят маса кабинети, ако не се мисли за него. Мисли се за злокачествени въобще състояния, но много успешно се ликува при поставяне на диагнозата. Другото, което е предизвикателство, предполагам за всички ендокринолози, е засягане на около щитовидните жлези. Както е жлезата, това, което видяхме, по нейната гръбна задна повърхност обикновено има залепени 4 до 6 малки жлезички, колкото грахови зърна. Те се наричат около щитовидни. Такива заболявания съм виждал. Виждал съм достатъчно за практиката си. В смисъл, те са редки, но те са голямо предизвикателство. За доказване и за по-нататък за терапия, там пък се променя обмяната на калция. Тоест водят до тежки остеопорози, до промени неспецифични. Защо казвам предизвикателство? Пак по американска статистика преди години, за една от водещите болници в света, Мейо Клиник, пише, че от до поставянето на диагнозата, ретроспективно погледнато, минават 5 години. В смисъл, към момента нещо ми става, но чак след 5 години се разбира какво ми става. Предизвикателен също беше случай на почти обездвижен пациент, жена, която върви в момента. Намираше и се около щитовидната жлеза върху лявата ключица. Оказа се, че е там. Има такова, да не ви обременявам. Част от нея се разраства там. Като интересен. Докато при по-честите, баналните, понижена или повишена функция, диагностиката е сравнително лесна. Да, всъщност е лесна. И терапията, основна грешка, която се допуска от пациентите, че в момента, в който се почувстват добре, престават да си вземат терапията. При някои от тях казвам. А трябва да се взема постоянно. Е би следвало. Тъй като там казахте и за около щитовидните жлези, за калциевата обмяна, да направим една препратка към промените в щитовидната жлеза. Най-силните, по-скоро поражения, които биха могли да направят при един запуснат случай, както вие казахте. При около щитовидните жлези. Не при щитовидната. Като говорихте за около щитовидната, да направим. Ако протича с повишена функция, аз така казвам, тя няма да остави пациента на мира. Ако протича с повишена функция. Тоест, отравяне на целият организъм с излишъкът на щитовидни хормони, така или иначе това само не спира. Освен ако някой е късметлия, все пак това е имунологично обусловено състояние, заболяване, спонтанно ако влезе в ремисия, т.е. да спре. Но ако си протича класически, то не спира само. Понижената функция ви споменах, аз си спомням един случай, който преди години, може би 17 или почина, категорично отказа всякаква терапия. Категорично. С задръжка на течности навсякъде, между двете плеври, около сърцето, генерализирани отоци. Това е, че предполагам в тежките състояния и така е описано, дава поражение върху нервната система. Както те си го свързват, няма ли да изглупея. Но тежкият случай вече е рядко с такова нещо, както и другото, което в детството си съм виждал и не само. Няма ли да изглупея смисъл с кръвотични... Обръщат си внимание хората, то е толкова достъпно, той трябва да живее някъде в планината и да не е ходил никъде. И другото, което сега рядко виждам, е големите, силно увеличените щитовидни жлези. Ако си спомняте някой от детството, как имаше хора с много увеличени щитовидни жлези. И това сега е рядкост. Просто толкова да не си обърнал внимание, да ни му е препоръчано адекватно поведение. Да, напред сме. Като за финал, какво ще си кажем? Какво ще ни кажете? Като за финал, инициативата за провеждане на щитовидна седмица не е от България, тя е в света. Хубава е като идея,
около тия заболявания по ред причини няма много шум, много медиен шум също, но срещат се, личи ми се, някои от тях дори наричам състояние. В смисъл, просто трябва да ти се помогна. Да. Вие да. Дори в един момент, казвайки пациент, се коригирахте на мига и казвате човекът. Да. Което ме насочи точно в тая посока, че някои от измененията не ги определяте като заболявания, а като състояние. А като състояние, което човек трябва да приеме. А интересното от също, каквото ме питахте, е забелязвам, че който не приеме заболяването си или състоянието си, по не знам какви причини, по не му върви. Виждал съм хора, много резистират, много упорстват против заболяванията си, не искат да ги приемат, като че ли не им върви. По не се оправят. То няма и как да се оправят. Те не искат, да. Но не им върви. Те са антинастроени, няма как. Да. Да им върви действително. Добре, какво да си пожелаем на зрителите? Аз обикновено пожелавам да са здрави, усмихнати. Имаме слънце днес. Да, също. С пожелание за едно добро лято. Благодаря сърдечно. Присъединявам се с пожелания за едно добро лято, с пожелания за слънце и усмивки. Ви казвам до следващия четвъртък.